Бути се. Тихо. Не прави видео. Аре бе, играй с него. Не може само. Опа. Кога пязала са? Какво? Как играеш ти? Тихо. И не се остава вече. Добре, искам. Опа! Може ли? Так. Леко як ще ми дома. Извинете. Ще повече кръстове. Кръстове, кръстове. Паси обашката, бе. Башката въртена игра. Не да е бръсане на нещо. Почваш куче да ставаш, така ли? Пуска. Почваш да ставаш куче, така ли? Не. Може да се ядосва да е роба по-силно. Я дай си брадата, дай си брадата. Хей, гайс! Аз имам Хогвартс. Добре, да. Ти я снимаш котката и си правиш някакви... И аз съм котка. Майче, не аз снимам ли я? Виж. Снимаш, да. Ще още му се напред, не ядосам. Не знаеш като е да се как дава. Назад ушите и вече. Да. Не играй с него. Не си играе вече. И аз се дръпна. А така. А така. Още. Назад. А така. Айде сега се облегни. Сега се облегни. Сега дай напред, дай назад. Нищо не. Майче, не му се играе повече.